Здравейте! В момента се намираме в колата. В колата ми чакам Изабел и Ева, защото отиваме да ги снимам. Сега отидоха да си взимат кафе, защото са зарибени по това да пият кофеин. В тялото им да има кофеин. Дойдохме специално до някакво място в центъра, което се казва... Нямам представа. Но специално дойдохме в центъра, за да си вземат от тук. Така че сигурно е страхотна напитка. С качество и вкус. Като сме букнали студиото за 4 часа. Те тотално не са готови с нищо по лицето си. С нищо по лицето си. Разбирате ли? Което значи, че от тези 4 часа, 40 минути до час ще отидат в това те да са готови за снимките ни. Но това е тяхната загуба в този живот. Знаете ли колко е сложно да снимате с жени? Някакво... Чакай само. Леле, как се прави на готин са пред камерата? Не бе, трябва да излезна. Защо бе? Ведно да го влезна в... Чакай, стой се. Някога. Здрасти! Си имаме видео на Всичко ти давам. Всичко ти давам! Как пееш? Аз да се снимам. Ще ме вземеш в студиото и ще запишем дует. Дует. Човек, няма ли шанс да съм следващият в Фирго, примерно? Да, примерно съм е така. Baby girl! Искам да те снимам в моята спалня. Sure. Baby girl. Аз ще ти избирам роката, после ще я свалям. Please, I'm a star! Please, I'm a star! Научете се да казвате Л. Л. Не. Сладко. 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 Ти издържиш езика зад зъбите. А то е? Л. Все едно се опитай да го прехапеш. Л. О, така. Л. Не мога да... Виждаш ли? Става Добре, ли? това последното беше Л. Не стана? Добре. В следващия влог ще си говорим на вярно Л. Все по-добре става. Fuck yeah. Какво хоро можеш да играеш? Всичко. Така ли? Всяко хоро. Елени, Всяко хоро. започвай. Не, това
Да. И ще те донамести. Абсурд. Имаше пеперутки цял ден, които кръжаха около нас. Мъже, които ми гледаха под полата. Шегувам се. Това тотално не е вярно. Не е ли вярно? Вярвах в теб, исках да си по-добре, всичко си казахме. Това ще да звучи много зле, между другото. Почти сме готови. Стана много по-студено. Но това е най-любимото ми време за цялата година. Видеото става велико. И снимките също. Ще ги включа тук. Сега. Цак, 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 цак. Welcome to my house. Включвам те в влогът ми официално. Как сте днес? Тази коса ме дразни. Чувствам се прекрасно. Качих 6 тиктока, което за мен е такава голяма работа. Помоги. Кто? Thank you. Ти дължиш ми свобода. Ти си! Дай! Виж така, добре, ей, пак. Разкопчак се тук. О, вау! Ангел Захаринов. Angles are free off in YouTube. Ето това, брат. Това ли ти прави влог? Да. Така, мисля да стана такъв. Мисля да стана влогър. Добре. Той е много сериозен. Как да... Ама това е началото ми. Това не го знаете вие, но не съм се включвал от 2 дни, защото бяха сложни дни. Не е супер интересно. Аз реално половината не си го спомням. В събота си почивах в нас и започнах да гледам филм, докато не ми се обадиха да излезем. Аз излязох на дискотека, на която пих шотове. Да. И си дойдох в нас в 4:30 сутринта. Вчера снимах и това е. Ето я. Великата шапка е тук. Това е на Димитров и това е на Джокович. Много яко. Много. Това е аутфитът ми, с който ще посрещна Джокович.